Димитър Бранков от Българската стопанска камара. Добро утро. Добро утро. Господин Бранков, какви са причините за това трета поредна година да излизате с такъв призив? Всъщност, малко хронология. Това беше механизъм введен в времената на изключителен икономически подем 2006-2008 година. Тогава се очакваше, че това ще има възпиращ ефект върху недекларирания труд основно. От тогава доста се промениха условията. Много е важно да се каже, че такъв механизъм не действа в нито една европейска държава членка на Европейския съюз. Кой е точно механизъм? На минималните осигурителни доходи или прагове, така по-популярни. Само да припомня, става дума за определяне на нива по длъжности и професии по икономически дейности, които министърът на труда може да внесе и без преговори и по административен път, чрез закона за бюджета на държавното обществено осигуряване, те да бъдат определени. И това се случи миналата година, без да са водени такива преговори. Преговорният механизъм всъщност никъде не е регламентиран. Той е бил практика, разбира се, през последните години, последните десетини и повече години. Но това, което искам да отбележа, е изключително много пороци, дефекти на този механизъм. Дайте пример. Еми дори само това, че той не е изгоден за работещите, тъй като намалява нетната им заплата. Ако те получават по-ниско заплащане от прага, със сигурност те осигуровките, които са за тяхна сметка, ще намалят тяхното нетно възнаграждение. Отделно този механизъм въвежда нива на осигуряване в сектори, които са с ниска добавена стойност, в депресивни райони, за ниско квалифициран труд, оказва негативен ефект върху заетостта. Сигурно веднага бих бил опроверган, че в времената на икономически подем, в които сме в момента, макар и не бих казал толкова висок икономически ръст, който дефинира фаза на подем, поне за българската икономика, няма такива доказателства. Напротив, има. Заетостта е съсредоточена и тя нараства, както знаете, в няколко големи, крупни регионални центъра на растеж. София, Пловдив, Стара Загора, свързано с енергетиката до някъде и други райони. Русе също. Според работодателските организации и писмото, което изпратихте преди дни, практиката за определянето на минималните осигурителни доходи показва безсилие на контролната система да се справи с недекларирания труд. С кой точно труд обаче имате предвид? Тук има две основни хипотези. Едната е когато хората се осигуряват на минималния осигурителен праг и получават после другата част от парите си под масата и въобще ги няма никъде. Или втората хипотеза, когато получават, пак се осигуряват на минимален праг, но получават другата част от парите си под форма на граждански договори и други форми, които обаче върху които не плащат осигуровки. Къде е по-големия проблем? Също си едното и другото, бидейки част от така наречения недеклариран труд, той сам по себе си част от така наречения феномен сива икономика, практически подкопава устоите на най-вече на държавното обществено осигуряване като финансова балансираност, но и фактически накърнява правата на тези лица. Тъй като ако сега те са млади хора, това много не ги вълнува, много бързо ще се доближат до пенсионната възраст и ще установят, че са с ниски натрупвания. Било в втория стълб, било в първия стълб. Така че отделно пък това създава натиск за увеличаване на данъчната и на осигурителната тежест. Вие знаете, че преди един или два мандата беше декларирано намерението да не се увеличават осигурителните вноски и данъчните ставки, но всъщност втора поредна година, включително тази, с по 1% пункт се увеличава общата тежест. Нашата отдавнашна позиция на Стопанска камара и на колегите от Асоциацията на българските работодатели, извинявайте, е, че ние сме надхвърлили вече значително нивато при 30 години на обща осигурителни задължения върху заплатата и върху работодатели, които тежат. Тя в момента е над 30%. Говоря за най-масовата трета категория труд. Така че, независимо, че се твърди, че имаме ниска данъчна и осигурителна тежест, съвкупно върху работната заплата ефектът е негативен и ние не считаме, че не бива да се предприемат каквито да било следващи стъпки в тази посока. В тази връзка е важна борбата с недекларирания труд. Младите хора наясно ли са според вас, че като се осигуряват на минималните осигурителни прагове, след време ще вземат ниски пенсии?
Ами, мисля, че го няма това общо разбиране. Някакси с възрастта, с зрелостта, така прехвърляки на 27, 8, 30, 32 години, като че ли вече настъпва това осъзнаване. Тук не говоря, тук разбира се говорим за различни категории персонал и работна сила, нали, в различни сектори, с различна добавена стойност, с различни умения, квалификация, образование и така нататък. Много е важно да се отстранят пречки. Пречки може би не е точната дума, но дефекти на осигурителната система, които насърчават недекларирания труд. Например? Ами, например, ще бъдете вероятно изненадани на нашата публика. В нито една държава членка практически вие не получавате осигурителни права, ако не са издължени осигурителните вноски за вас. Тоест, допуска се, че това е дефект от страна на осигурителя, на работодателя, което сигурно е така. Този дефект може да бъде по различни причини. Некоректност, немърливост на работодателя и осигурителя, но и негови времени затруднения, да речем. За което знаете, че има банки, съответно кредитни досие за на всички кредитополучатели. Но това, което искам да кажа, че ето такива дефекти в осигурителната система има много, които не насърчават и не правят атрактивна за лицата. По този начин би се осъществил и контрол от страна на работниците и служителите, осигурените лица върху осигурителя, върху работодателя. И само още едно изречение. Не е така за самоосигуряващите си лица. При тях правата, без значение дали става дума за обезщетение или за пенсии, възникват само и тогава, когато са платени вноските. В кои сектори на икономиката се използва най-често практиката за осигуряване на минималните прагове? Вижте, едва ли ще кажа някаква тайна, но това са обикновено секторите с ниска добавена стойност. Търгови услуги, където има най-големия процент заетост, най-големия дял заетост. Частично в строителство, частично в туристическата индустрия. Така че е важно не просто да създаваме нетърпимост към това явление, защото то подронва и конкурентните предимства на останалите, на коректните работодатели и осигурители, но и системата така да бъде настроена с, не би ги наричал реформи, но с промени в законодателство, които да направят така, защото контрола, очевидно капацитета на държавната администрация е недостатъчен. С контрол върху осигурителните плащания се занимава НАП, както знаете, но техния капацитет е насочен към големи данъкоплатци, към ДДС, към така, големите приходни потоци в бюджета и не толкова върху осигурителните вноски. Асоциацията на работодателите казвате, че с съществуващия механизъм за минималните прагове на практика се увеличава сивия сектор. Тоест, какво показват данните ви? Каква част от това като извод е вярно и продължава да бъде вярно, отново насочва вниманието на действието на праговете. То не е в секторите с висока добавена стойност, където практически се плаща на нива 2-3 пъти и повече по-високи от праговете, които са определени, да речем, за миналата година. Това е феномен, т.е. праговете имат негативно въздействие основно в сектори с ниска добавена стойност, райони с голяма безработица. Числото, което имаме, те са две числа, знаете, за безработица. Едното от агенцията по заетостта, регистрирана безработица, другото давано статистиката по дефиницията на Международната организация на труда. И двете числа са много ниски. България в този смисъл е някакъв лидер в Европейския съюз, но картината на регионално ниво е много различна. Ние имаме и в момента общини с над 30% безработица. С огромен контингент, не само млади, но и млади хора, които са без образование, без квалификации, които дори не са част от икономически активните лица. В Северо-Западна България? Не само Северо-Западна, и в Търговишко, и в други региони, Ямболско, на много места имаме такива. И по принцип България има огромен контингент от млади хора, неучещи и неработещи млади хора най-вече. В крайна сметка, асоциацията сте против минималните осигурителни прагове по принцип против тази система, а за какво настоявате? Тоест, каквото получава всеки работник, всеки служител да се осигурява на тази точно сума? Това така е правилният принцип и за да бъде той задействан и бъде реално приложен мащабно в практиката, аз споменах, необходимо са законодателни промени. Предлагали сме ги многократно пъти и няма време в момента да ги специфицирам. А защо ви отказват политиците? Вижте, тук политиците не често ни отказват, не толкова и винаги ни отказват, колкото има един дебат и е въпрос на разбиране на принципи с синдикатите. И според нас става дума за криво разбрани интереси. И много е важно тогава, когато се чудим какво да правим и кой е прав, работодателите или синдикатите, да видим какво правят другите държави. И какво правят от години наред, да не кажа от десетилетия наред.
Това е един верен критерий да се види какви резултати дават техните системи и какъв резултат дава нашата. И ще се види ниската ефективност пък на нашата система в този смисъл. Осигурителната има смисъл и в случая събираемостта на осигурителните плащания. Тоест от синдикатите идват основните критики, а политиците сравняват. Нали, тук не искам да влизам в, нали, в някаква такава интрига, може би. Да спомена още една мярка, която ни отне на Стопанска камера, може би над 8-9 години да бъде въведена. Една минимална промяна в регистрацията на трудовите договори, така че да бъде ясна заетостта по населени места. Държавата, компетентните органи да знаят за всяко едно от 3500 населени места в България, каква е заетостта, какви са работните места на терен, в населеното място, каква е средната заплата по длъжности, по икономически дейности. Това е изключително важно, включително за упражняване на контрола, включително за упражняване на активните политики по заетостта. Важно и за инвеститорите има тази информация, тези данни като агрегирани масиви. Господин Бранков, не е ли някакси едно противоречие факта, че работодателите настояват да се премахне механизма, действащия механизъм за минимални прагове, а в същото време част от тях използват този механизъм и осигуряват работниците и служителите си на тези минимални нива? Формално може да видите такова противоречие, но все пак трябва да припомня профила на българската икономика. Тя се състои основно от сектори с ниска добавена стойност, търгови услуги, основно от микропредприятия. Това са малки семейни фирми под 10 души. Така че не сме някакъв феномен. Разбира се, в Източна Европа дела на сивия сектор и недекларирания труд така взема немалки стойности. Апропо, в икономики, в които се плащат, нивата на заплащане са високи, също има високи нива на недеклариран труд. Стимулите там са много по-големи за укриване заради по-високите данъци, много често и заради по-високите нива на заплащане. Така че трябва да правим, да разграничаваме темата сива икономика от недеклариран труд, макар че едното е част от другото. От 1 януари 2019 година се предвижда повишение, на поредно повишение на минималната работна заплата. Какво е мнението ви на работодателите за това? То е негативно изразявано многократно по повод на приемането, знаете, април месец всяка година на средносрочната бюджетна, 3-годишна бюджетна прогноза, където тези параметри обикновено се специфицират. Те се специфицират и в предизборните обещания. И в тази връзка, така, пътя, който извървяхме и дебата с синдикати и с правителството, Министерството на труда основно, но и с финансите, за създаване на механизъм, обективен и прозрачен механизъм. Не казвам формула, това не е физика за седми клас, за да боравим с прости числа и с прости зависимости. Тоест, необходим е ежегоден дебат за необходимостта да се вдига или да не се вдига минималната заплата и на какви нива тя да бъде фиксирана. И така, моето разочарование, то не е само мое лично разочарование, но на работата замря. Предполагам, че натовареността по европейското председателство, по председателство на България на Европейския съвет, вероятно е затруднила работата. Важно е да отбележа, че в така речените специфични препоръки, националния доклад на Европейската комисия, отпадна тази препоръка да се постигне договорност по механизма. Не отпада от основния текст, но отпада от препоръките. И за нас става все по-проблематично дали някога ще стигнем до такъв механизъм. И си представете, ако имаше такъв обективен механизъм, какво щяха да правят политиците по време на избори? Какви числа щяха да обещават? Какви числа щяха да се залагат в средносрочната бюджетна прогноза, които не са обосновани с никаква методология? И когато искаме дебат по този въпрос, ни се отказва трета поредна година в НСТС. Така че темата за минималната заплата е важна тема. Нивата и позицията на работодателските организации е, че не трябва да се надвишава средното съотношение минимална към средна заплата за Европейския съюз. 22 държави членки прилагат минимална заплата на национално ниво, това ниво е не повече от 41%. В момента и със средносрочната бюджетна прогноза имаме един ръст заложен от около 10%. В момента средната заплата расте с около 6%. Т.е. и в момента ние сме над 50% минимална към средна, а до година това съотношение ще нарасне. И то ще оказва стагниращ ефект именно върху ниско квалифицирания труд и върху неговата заетост. И на финала, работодателските организации, вчера излязохте с писмо относно
предложението за промени, за реформата в ТЕЛК, наредбата за медицинска експертиза, правилника към нея. Какво най-много ви притеснява там? Ами, всъщност три работодателски организации, без КРИП, Търговско промишлена палата, Стопанска камера и Асоциацията на индустриалния капитал, изразихме това становище, тази публична позиция. Ако трябва само с едно-две изречения да обобща, ние не сме доволни от степента на радикалност на предложените изменения. И конкретно, на лице е един класификатор на така речените човешки функционалности, увреждане и здраве на Световната здравна организация. На база на този класификатор функционира медицинската експертиза на практически на всички зрели държави членки в Европейския съюз и извън Европейския съюз. Неясно защо, аз тук бих отправил, не казвам критика, но бележка, защо Министерството на здравеопазването толкова години вече бави този процес по официалното приемане на този класификатор, защото по него администрирането на медицинската експертиза става много, по много по-ефективен и улеснен ефективен начин. Второ, веднага се класифицират съответните увреждания и какъв тип реакция следва да има след това. Включително медицинска рехабилитация, включително социална интеграция, включително допълнителна квалификация на лицето, така че то да бъде интегрирано на пазара на труда.